Дами и господа, за мен е изключително удоволствие да присъствам днес на откриването на сезона, което по традиция се случва в деня на празника на най-стария морски курорт. Туризмът е изключително важен сектор в икономиката на региона. Именно за това община Варна партнира тясно с туристическият бранш и се опитва да създаде необходимите условия за развитието на сектора. Помагаме реално и виртуално. Реално, като увеличихме средствата за реклама на Варна като дестинация, с дълбоководното заустване, с всички мерки, които взимаме по отношение на редът в комплексите и опазването му, както и с двете ни кандидатури за младежка и културна европейска столица. Виртуално помагаме с създаването на нов портал Visit Varna BG, който ще даде възможност на гостите на града лесно да разглеждат забележителностите ни от една страна, от друга страна това е в помощ и на сектора, защото там е дадена възможност на хотелиерите, на ресторантьорите, на всички ангажирани в бранша да правят своята реклама безплатно. Пожелавам на всички един успешен сезон и честит празник. Благодаря.